Аз съм Васко. Сега ще разгледаме отборите и ще решим с кои отбори да започнем кариера. Сега ние ще започнем кариера с Монако от Франция. Ние ще играем на Professional на 5 минути, на 4. Още първи сезон няма да участваме в европейски турнири. Треньорът ще се казва Васко, каквото е името ми. От България, разбира се. Welcome. И това е новата кариера, която ще е с Монако. Тук е и нашия българин Бербатов. Бюджетът ни е 132 милиона долара. Сега ние ще продадем много играчи, ще купим. Имаме първа оферта към Димитър Бербатов за 10 милиона, но никой няма го поем за толкова малко. Това отказваме. Ако съберем 15 лайка, ще качим още едно клипче. За втория епизод. Сега ние ще купим Фабиан Делф. Значи сега ще предложим на Александър Тонев 3 милиона долара, но после може да предложим на Фабиан Делф. В Астън Вила има много класни играчи, за това че ние може да си изберем много. Ето и на Фабиан Делф предлагаме 5 милиона долара. Той на 23 години е много обещаващ играч. Сега ще предложим на младата надежда на Англия Джо Бенът. 2 милиона долара. 2 милиона долара. И за сега други няма да купваме. Приятелските мачи няма да ги играем, защото няма смисъл. Монако бият Елче с 2-1 с гол на Родригес и на Жермейн. Сега ще имаме контрола и с Фулъм. Джо Бенът ни приема и бюджета ще му е 10 000. Но Фабиан Делф ни отказва това, че ние ще се опитаме да го повтем, ще
цена. 10 милиона долара. Тонев и той ни отказа, това ще им продължим 5 милиона долара. Сега ще имаме контрола с Фулъм. Резултатът е 1-1 с гол на Родригес и червен картон на Тулон. А за Фулъм вкара Боатенг. Сега ще имаме контрола и с Рома. Но Джо Бенът ни отказва, това ще вдигнем цената му. Ще вземе Вилиан от Челси и някой защитник. Но може да потърсим като ляв бек и Дурм от Борусия Дортмунд. Той е млад, но е и много опитен и добър. Взеха го в националния отбор за световното през 2014. Ще му предложим 3 милиона долара и да ни приеме. Той ще е чудесна покупка в нашия отбор. Ще предложим и на Младока Адамс от ЦСКА Москва. Той е на 19 години. Ще му предложим 3 милиона долара. Аз ще му предложим 9 милиона долара. Това е последното, за което може да дадем за Александър Тонев. Ако не приеме, ще потърсим някой друг. И сега Фабен Дев ни приема, това ще му предложим 90 бюджет и ще очакваме да ни приеме. Играем също Рома. Какво ли ще стане? И за съжаление те ни бият с голови на Жервиньо. 2 на 1 не бият. И Адамс ни приема, това ни ще продължим за бюджет 5000.
защото ще ни подпомогне много в халфата линия. Той е прекрасен играч. След тази... Да, но той дойде, защото е прекрасен играч. Той е французски национал и на 23 години. Играе като опорен халф. Предлагаме 1 милион и 500 долара. Той е Лио Адамс и той се включва в отбора ни. Дано да подмогне защитата, защото за сега ни е много слаба. Той е на 18 години и е защитник. Централен. Но Вилиан пак ни отказа, това че повече няма да му предлагаме. Ерик Дурм и той ни отказва, и Бенет за това, че повече... и Бенет за последно ще ни предложи, и ако пак ни откаже, няма смисъл. Може да предложим на някой по-млад играч. Янин Вил ни отказва. Но сега пак ще ни предложи, защото той е прекрасен играч. И е само на 23 години. И сега Джон Бейдет ни приема и той се включва в отбора ни. Ляв бек и е на 23 години. Ще намалим малко бюджет, парите, за да може да се увеличи бюджета ни, защото няма да ни стигне да вземем доста играчи. Сега може да я предложа и на Пол Погба, който е много добър и е много млад и играе в Ювентус. Той играе като опорен халф, но е много добър в нападение. Ето го и Пол Погба на 20 години.